Професор доктор на педагогическите науки Александра Куманова е библиограф, библиографовед, когнитолог, текстолог, философ в катедра библиотечни науки. Възпитаник е и пълен отличник на 10-то образцово училище, на 7-ма образцова гимназия. С конкурс на Държавния библиотекарски институт през 1975 г. продължава висшето си образование в Санкт-Петербургския държавен институт по култура по специалност библиотекознание и библиография. През 1980 г. е лауреат на Всеруския конкурс за най-добро студентско научно изследване. Придобива докторска степен 1987 г., а през 1996 създава първия и единствен в България голям докторат по библиография, теория и практика на библиографската форма по планетарния ареал на 22 езика в хронотопа 3 век преди новата ера, 21 век. Библиоинфоноосфера. През 2007 г. придобива научната степен професор по теория на научната информация, като научните степени са придобити в Санкт-Петербургския държавен институт по култура. Професор Куманова е автор на класификациите на видовете знания и космизъм. Създател е на анотации на над 5000 литературно-художествени български книги на отечествени и преводни чуждестранни автори в библиографски бюлетин «Нови книги» в периода 1980-1994. Специализант е на фонд 13 века България, на университета Ла Сапиенца в Рим, Италия, на Свети Йоан Павел II Краков, Полша, като има още многобройни специализации в САЩ, Италия, Иран, Турция, Финландия, Казахстан. Научните публикации на професор Куманова имат над 5000 цитирания. Тя е и научен консултант на около 100 дипломни работи на студенти и дисертационни трудове на докторанти от Европа, Азия, Америка, Африка. През 2018 г. публикува трикнижието Generation Spontanée, библиографски многостепенен пътеводител по световна универсална библиография на Унибит, Национална библиотека Свети Кирил и Методий и Столична библиотека София. Инициатор и ръководител на студентско научно общество при Унибит, което от 2005 г. провежда ежегодни форуми, чието участници са студенти, докторанти и учени от университети в България и в чужбина. Съвместно с доктор Николай Василев организират академични интеракции, посветени на информационния код на българската духовност, книжовност и литература по повод празниците 24 май и 1 ноември. В Унибит професор Куманова води курсове, бакалавърски и магистърски програми. Освен това, ръководи майсторски класове по световна универсална библиография и автобиобиблиография в Талинския педагогически институт Естония, Санкт-Петербургския държавен институт по култура и в нашия университет. Професор Куманова е инициатор, създател, главен редактор и съставител на трудовете на студентското научно общество при Унибит, на библиографската и историографската серия Факулносци, на първия трилингвен пермутационен речник, на Тезаурус на езика на Свети отец Паисий Хилендарски. Професор Куманова е ръководител на теренни и историографски експедиции в България, Иран, Турция, Италия, Русия, Финландия, Казахстан, на международен екип от учени за картографиране на нестинарството. Тя е сценарист и режисьор на научно-документалния филм «Ритъмът на времето», посветен на декодирането на нестинарската феноменология, който към 2022 година има 38 премиери в България, Франция, Русия, САЩ, Украйна, Иран. Членува още в Международната академия по информатизация при ООН, в Арктическата академия на науките, в Ноосферната академия на науките, обществото Informing Science, Философския съвет на Руското космическо общество и Българска библиотечно-информационна асоциация. Професор Куманова е член и на редакционните съвети на няколко руски научни изписания. Съпредседател е на съвета на Арктическия комитет на Икономическия съвет на народите на Евразия. В чест на професор Куманова и по случай 65 години от основаването на Унибит е публикуван юбилеен енциклопедичен сборник Глория Библиосфер, нишката на Ариадна. Професор Куманова е носител на почетното звание Творец на Унибит и има медал Михаил Ломоносов на Руската академия по естествени науки. В личен план тя е съпруга на историка, енциклопедист и филантроп професор Милен Куманов, като на 20 май 2022 година тя подарява личната семейна библиотека на Милен и Александра Куманови на Унибит, за което много й благодари.